Здравейте хора, днеска ме измъчват за да реагирам на Киро Блейка. Последните дни ми се повдига от всичката глупост, която се говори и от така наречените мъже с заешки сърца. Как мъж с заешко сърце? Искаш да ми кажеш, че мъжа самотрансплантира ли с един заек, така ли? Назо. Страшни кавалери, които изкарват всяка една жена жертва или пък цвети. Жените са цветя. Жените са вау, а ние мъжете сме. Да, жените са вау. Откъде ще ви извадят мъжете и деца, ако не са жените? Сега, моля ви са. Мъжете и жените са нужни за деца, само че жената ги ражда децата. Бал. Да, ние сме бал, но те не са вау. Какво сме, мяу ли сме? И си задавам въпроса, може ли да сте толкова нагли и арогантни всички лицемери? Лицемери мъже или жени да уточним, защото като те гледам ти говориш за всички жени и мъже. Да приказвате това, което или сте слепи, или не сте добре с главите. Дай да ви... Да, не съм добре с главата, що ми играе Undertale вече за 60-ти път, защото не ми се е получил клипа. Видим какво цвети е сегашната средностатистическа жена. Това цвете... Сега зависи от жената, някои жени са цветя, други са рози, трети трендафили. изкуствено цвете, което обикновено... Защо изкуствено цвете? Ако съм естествена, ако имам беда. са нож само на гробищата. Цветя бяха преди 30 години. Сега... Как са били преди 30 години цветя? Моля ти са. Преди 30 години, още 5 години до 30, ще бъдат цветя преди 30 години, като стане 2300. Преди 30 години бяха майки, имаха... Чакай малко, сега няма ли майки? И кой си ми сложил 3 дяволчета ядосани? Не мога. Семейства. Сега с тая перверзия, която всички не Мъжете основно. смеете да я кажете, губят и мъжете, и жените. И мъжете, първо, и мъжете. И почваме да кажем тези цветя сегашни, изкуствени. Аз доколкото се спомням, все още, макар че накарат вече в близко бъдеще да мислим, че мъжете раждат, не раждат. От кога мъжете са раждали? Кога сте виждали мъж, който да ражда? Не знам, просто пя това. Кога сте виждали мъж да ражда? Не съм виждала такъв. Освен ако мъжа не е на стероиди и не е била първо жена по документи и после да е станал мъж, защото такова нещо има много. Няма и да раждат. Откъде знаеш, може да раждат? Да знам, това е истина ли? Обаче някъде четох, че в Китай ли е било? Да знам, са направили някакви обучи, дето да могат да се бъдат като майки, да са раждали и тем подобни неща. Ма да знам. То всичко тук е объркващо вече. Все още на жените им викат майки. Кой има дете е майка? Obviously. Мале на кавкада го спрях. После може да я викат родител 1, родител 2. Все още
Децата, като се родят, сучат от майките си. От може ли да сучат? Ако тя се съгласи. Над 50... Как ако тя се съгласи? Как? Ако жената не може да кърми, тя не може дори да иска. Лесно е. 50% тя не са съгласия детето и да сучи, защото ще увиснат гърдите. Добрата... Мико има някаква body dysmorphia. Сега, това е mental illness. Оф. Той не е къмил един ден в своя живот. Така че не го знам за какво говоря. Нито пък сама аз, обаче той не е къмил и няма и да къми скоро време. Майка, насилената, която страшно милее за детето си. Какво се получава? Сегашните красиви и такива нещастни, насилени жени от мъжете. Почваме. Колко ще ти струва една така в момента на мъжа, колко ще му струва една така еманципирана булка. Ти не може да я вземеш за булка, защото път ти неща да се женят. Не подписват бракове. Ако подпише, път ще вземе и душата. Една средно еманципирана буля. Почваме. Джуки. Като жената иска той изглежда по-зле от цепя пивала, моля ти сега, каква е тази физиономия? Той как... Оф. Той с кога е бил жена, за да разбере жената, ла? Ла! Ми ла ще говоря! Той се държи сякаш е жена от 67 години, ма не е жена! Моля ти се! Ефтения вариант 300 лея. На 2-3 месеца тя трябва да ги помпи. Ще пропусна нещо, Веско ще ми подсказва. Отиваме! Ногти! Чакай малко, жената трябва да се поддържа себе си. Мъжът трябва да поддържа жената. Не може да ми искаш да е традиционно, пък мъжът да не плаща за нещата на жената да гледа. Жената трябва да бъде гледана дори и малко. И мъжът трябва да обича с грем, без грем, с ногти, без ногти, с операции, без операции. Защото всеки трябва да си избере някакъв човек, де той да иска да обича. Така че я млъква се пепала Алиекспрес версия. Мигли! Те трябва... Ако няма мигли, ако трябва да носи мигли, ако иска да носи мигли, ти кой си да казваш? ...се поддържат на 2-3 седмица, защото опадат като моята коса. И трябва на ново да... Не виждам косата. Да кажа не виждам. Аз сляпа ли съм? Тук не виждам никаква коса. Виждам едно... Ела. Чакай, ще кажа. Ела още малко. Виждаш ли някаква коса? Ето тук. Няма никаква коса. Точно, не съм слепа! Диалектът е много хубав. Да ги набиват. Другото, което и те в момента, ние деца смеехме по-рано в Испания, че били мърли и не могли да се мият косите. В България... Чакай! Как не могат да си мият косите? Ако не си мият косите, ако ги правят? Пъскат ги с сух шаблон 24/7 и се надяват да не им побелее. Станаха същите мърли, които на 3 дена, 4, и мият косата в фризьорския салон. Жената трябва да се поддържа. Тя може да иска да й махнат, да й изчистят косата по професионален начин сега. Той ако знае, нищо. Да я издухат, на което тя плаща от 80 до 100 лева. Добре, няма значение колко плаща маняк. Не, жената не е хубава, ако е мълява. Колко пъти ти го обясня, ти кога си бил жена? Точно! Фитнесче!
Сега може да има следоджена депресия и пак да иска да изглежда много да изглежда фитка и стройна и тем подобни така. Сега аз не го разбирам. Чакайте, че тук моя бавка. Си мисля, че жените не трябва да се поддържат. Всеки ден с фитнес треньор, който добре, че 50% от фитнес треньорите са на другия бряг, обикновено... Какво? Как така 50% от фитнес? Мале, то са много зле. То живее в 1900, не знам с коя, или 800 направо доктора. Честно казано, според мен той е виждал динозаври. Много хейт, ама той е виждал динозаври. Ама... Не, сериозно. Нищо против възрастните хора, те си съществуват, да се живеят. Само да не се качват как шофират и гледат към камера. Защото, сега чакай малко. Кой е дал на някакъв дядо камера докато шофира? Защото тя не е пред него, той е отстрани. И той шофира, така с една ръка. Не ми прави лойка. Нали, правят и друго. В София, ако е персонална тренировка 15-20 лева. И какъв е проблема? Какъв е проблема? Ако той има мъже и също си имат фитнес треньори. Какъв е проблема? Имат фитнес треньори за деца? Май. Сега не знам това дали го има, ама може да има фитнес треньор за деца. Плюс картата. Плюс... Сега това няма значение колко стоя картата. И защо? Мале, той хейтил. Той хейти повече, отколкото аз хейтя Лиляна Начкова. Мале. Значи, той иска жена да не се поддържа, да не иска да е красива, да не иска да ходи на фитнес, да кърми, ако не може да кърми физически. Какво иска той, защото от всичко това да ти изредих, изглежда като жената за него, защото той се оплаква или... Или той няма жена, Той има извънземно вкъщи, деца одигзел като жена. Плюс добавките. Плюс хранителните режими, за да е красива. Сега всеки може да си прави хранителен режим, това не е проблем. Защото не може да искаш да бъдеш... Я знам, хелти. И да нямаш никакъв хранителен режим. Моля, ще ми ядеш в 6 часа сутринта вечера, ще ми вечеряш, ще ми обядваш в 12, няма да имаш закуска. Или пък, не знам, той не го прави много трудно за мен, как да го обясня? Ще имаш закуска в 6 сутринта, обяд в 10 вечерта и вечеря в 3 сутринта вечерта, де го знам. Това ли иска? Това ли... За мен хранителен режим е кога се храниш. А не какво ядеш. Какво ядеш е диета, нали? Добре, двете защото са хранителен режим, обаче всеки си го възприема различно. Той, например, нарича хранителен режим, го нарича диета. Не. Той всъщност има предвид диета под хранителен режим. Защото той вика с парите за хранителния режим да ми е диета, а не кога се храни. Ама да си каже диета, защото едно е да ядеш, да си готвиш и да си ядеш по часово разпределение, друго да си купуваш някакви специални неща за диета. Различни са, мисля. Ама не... Ма той хранителният режим за него е диета за мен. Защото пари за хранителен режим. Хранителният режим си го правиш ти е безплатен. А какво ядеш вече е диета наистина? Чакай, нещо пропусна. Вече тежката артилерия. Силикон, гърди. Силикона пак в устните. Ма той силикона е в устните
имената, то пак го говори това. Той се повтаря повече отколкото аз. Ботокси, филери. Едно и също нещо за осните е филър, мисля. Не, то си е филър. Аз не ги разбирам, обаче от клипове, дет съм гледала, той е някакъв филър. И то се слага, не знам, поради някакви причини. Имаше някаква ютубърка, тиктока, където абсолютно никакви гърди няма и искала да има гърди и си сложила малко силикон там и всички почнали да я хейтят, обаче защото вече се нейно решение. Не може да я хейтят, че тя е решила да се чувства по-уверена в себе си, нали? Тя е правила контент, с който да накара жени с малки гърди да се почувстват по-добре и да не ги е срам, защото, нали, както Пресли каза, малките гърди не са лоши гърди, няма лоши гърди, има малки гърди. Ама не може да я хейтиш, защото тя си е сложила, нали, силикон. То си е нейно решение. И той се държи сякаш решението на една жена, която не е неговата жена, ще му направи нещо. Него какво му пречат жените? Той откъде се взе с тази тема? Жената си прави нейните решения, той си прави неговите решения. Неговата жена, ако си сложи ботокс и той не го хареса, може да се разделят. Това не е проблем на интернета, че той е мрънкав. Милари, не ги знам, всички диви селенки вече го правят. За сметка на кого? Те няма толкова пари. Кой ги плаща? Шугър дадитата, моля че са, сякаш не се чува такова нещо. Имало един насилник, те ги плаща. Мъже и ако не ги плати, тя може да се оплаче и да се настриже сама и да каже, ами то е, което се случва. Не съм чувала за такова нещо случващо се извън съдбина на кръстов път. То мистични истории продължава след рекламите е някакво много по-смислено, отколкото тя неща да той говори. Тя е жена за какво ще се настриже по косата. Ей така, къц, мъже я остригал. Моля! Той ама насила, защото не е купил цици, копешки, дрежки. И те копешки! Купуваш си дрехите от магазина, не си ги шиеш сам? Купуваш си дрехите, а не ги шиеш или не ги произвеждаш сам? Вау! Киоблейка има проблем с това. Ау, постоянно about you, фърка. Тук що осъзнах, че има някой, който говори зад, който му казва какво да казва. Ау, постоянно. Ето, някой говори зад камера. Някой му казва, абалче. И той повтаря като някой. About you, фърка. Почивчици. Ми няма ли да има почивки? Сега моля, че са. Как е на български? То на английски е workaholic. Де го знам? Workaholic. Работен алкохолик. Нали е работен алкохолик на български? Работен алкохолик ли беше? Да, работохолик. Добре. Ми аз само на английски съм го чувала, на български съм го чувала веднъж в това съдбина кръстов път. Значи, той иска жената да е работохолик. Мисля, че пак го... Защо си на стола? Седна ми на стола. Значи, той иска жената да работи нон-стоп. Обаче в същото време той е роден по време, в което жените са се продавали на някакви дърти, богати мъже на по 12 години, само заради парите, които семейството може да вземе. Е живяла във времената, дето жените се продаваха на мъже. Ко? И Рублейка е живяла. Да, аз за него говоря. И по тези времена имаше и такива, дето купуваха момиченца. И той ще бил от тях. Не е бил да не участва. Да бе, и сигурно си пребива жената, ако реши да си има собствено мнение, моля ти са.
той вижда динозаври, сега ти не си... Ай. Добре, ама той не може да ми казва, че жената трябва да работи постоянно при положение, че той е живял във време, къде жените са били продавани на млада възраст, на млада детска възраст за някакви богати дядовци, само за пари за семейството и после не са работили, защото са трябвало да си гледат децата и да бъдат на нивата. И плюс това, само мъжа може да работи истинска работа. Сега не мога да... Той се държи сега... Защо имам чувството, че ако жена му реши да има собствено мнение, изобщо има жена, защото той се държи като някакъв дет, няма жена, нито мъж, нито нищо. Ако жена му има собствено мнение, той ще спука от Бога, защото мнението не е също като неговото. Приятна вечеря. Картофки истина. Не водиш на почивки, защото другите ги водили, тя пак ще то остави. Друго, те е по 6-7 часа като идиотите в телефоните. Лайкови, майкови, байкови. И в задача... Лайкове, майкове, байкове! Ау, мале! Той знае някакъв Той знае английски! Той знае английски! Да се пита. Ау, постоянно? About you. Фърка. Фърка. Почивчици. Ако не водиш на почивки, защото другите ги водили, тя пак ще то остави. Ми да, защо има жена, ако не можеш да издържаш? Просто лойка. Искаш жена? Издържаш я? И глезиш я? Почва цветя даже. Друго, те е по 6-7 часа като идиотите в телефон. Чакай малко! Колко време ти е отнело да... Добре, отнело ти е колко? 11 минути да запишеш този клип. И после още 11 минути да разбереш как да го качиш. И после още 11 за да направиш някаква си да глупост. И още 11 за да намериш тя и може да ти сложил. Маля, какво ми се оплакваш на мен, че жените си искали да ги издържа мъжа, те да не работят, а да си гледат децата. Има мъже, де искат да си издържат жените, а жените да си гледат децата в къщи. Има жени, които искат да работят и мъжете също да работят, защото по принцип мъжът трябвало да работи сам, а жената да се отглежда децата. Сега това малко е спънно, защото има жени, които искат кариери. И има жени, които искат да се работят от вкъщи, да си гледат децата и мъжа им да ги глези малко. Сега. Ми да, трябва да ги глези. Как жената ще се чувства обичана, ако ние глези мъжа? Твоите лайкови, майкови, байкови. И в задачата се пита. Тая нещастна, отрудена жена. Да ни говорим да ние да е бизнес дама, бе. Стигнем до бизнес дамите. Хубаво, бизнес дами, ама. Какъв ти е проблема с бизнес дамите? Сигурно ще кажеш, че те са някакви зли.
Според тебе жената е много зла, не става за нищо. С една дума е буклук. Или с две думи е буклук, защото е също. Е буклук с две думи. Ама мъжете, какво? Мъжете не могат да се оплакват. Без жените няма да има хора. Нали, освен ако мъжете не се научат да раждат по някакъв магически начин и да кърмят. Кога аджаба има тая отрудена женица време да гледа детето си? Кога бе? Винаги има време, ако не работи. Като работи, има едно нещо наречено майчинство. Докато детето не почне ясло, майката може да е в майчинство. Кога? Не го гледа. Тиква му телефона и то става бавно развиващо, а от... Сега, бавно развиващите се хора с умствени изоставания и умствени недостатъци. Друго нещо е дете с телефон. Сега. Това са различни неща, защото има хора деца бавно развиващи, имат някакви психични отклонения. Има хора деца бавно развиващи, например с топове. Обаче има бавно развиващи хора, като тебе деца са решили да хейтят жените и всеки човек на света, освен тебе, децата ти, ако не ги мразиш, е жена си. Някой да ги пита тия майки. Чакай бе, ей, ти какво правиш бе? Чакай, лоле, ти какво правиш, ло? Сука, ние сменяме на евро, който не трябва да става, ама все пак става. И ние сменяме на евро. Ако българския не се задържи, което има шанс да стане, защото повечето хора ползват английски или пък се месят в Америка и там някъде в чужбина, и България може да изчезне. Има и шанс, понеже, нали казах първо в клипа, че има в Китай, доколкото съм чела някъде, и доколкото съм разбрала, някакви роботи, дето могат да заместят отровата на майката и да бъдат бременни вместо майката и да имат дете. Не роботите, ами хората да имат дете, дето е израснал в робот. Това е таковато. Това е бъдещето. Роботи, телефони, сигурно чипове, дето можеш да си ги забиеш и тук в мозъка и вау, вече имаш телефон невидим. Това просто се... Как работи? На тая майка, на тези хубави нещастни жени, им трябва един баламурник, който да върти геврека. Вие дете ги въртите гевреците, опичайте си акъла. Да праща пари, тя само да харчи и като се върне децата малумни, боси голи, защото тя ги изиграла по машинки. По-рано, примерно, ще да кажат, ама мъжете пийте. Не бе, жените пият повече сега. Ама вие играете комар. Не бе, те играят повече комар. Наркотици, те вземат повече наркотици. Те нещастни цветя, те всички царвули и олигофрени се превъзнасят да се направят на страшни джентълмени. Абе, ей, Таранколо, нито цветя има, нито джентълмени сте. Това са едни паразити, които нарочно ги... Чакай малко! Ти нали имаш и ти жена? И тя ли е паразит? Моля ти се, млъкни се. Като имаш съпруга, не можеш да говориш, че жените е зле. Или пък са се развели, защото ти не си харесал факта, че тя си говори с мъже, които изобщо даже не изневеряват на тебе с тях. Лойката на един среден българин дядо. Ги правят такива и те карат ти да се чувстваш виновен. Ако я попиташ, жено, с кой кумшия искаш да го зачукаш? И тя да каже, ти кажеш, то от първия етаж ли? И тя ако не ви хареса, ще каже от петия, тя може да се нафъка и да се оплачи и ти го духаш. Което е факт, което така става. И всички путеци мълчат. Как каза Вежди Рашидов? Ам че излъга ли бе? Излъга ли? Вежди Рашидов. Преди 15-20 години тя се сетила. Ам като му взема парите, ам тежката...
Той се държи сякаш той има мъж вместо жена. Но той всъщност може единствено да си има съпруг вместо съпруга, защото той говори за обратните, не някакви като да умират тия гадове дълни, да изгорят по някакъв начин, не ги кара да умират. Ами просто казва обратните, не казва геове, лесбийки и така. Ама иначе жените са му много лоши. Той не осъзнава, мисля, че не осъзнава, че има жени, дето го гледат и в момента тия жени... Гледа в коментарите жени. Опа. Не, това не е... Чакай малко, бе. Не, бе, това не е кюбелейко. Не, това не мисля, че е кюбелейко. Не знам, бе. Ма, сега ще видя на кюбелейка клипа. Кюбелейка песен. Ето го, бе. Видеоклипове преди 2 години. Ма той качва, бе. Той много качва. Аз качвам по-рядко. 5 месеца. 7 месеца. 9. Окей, стигна съм 5 години. Мисля, че съм махнала клипа или просто не знам как. Айде пък. Май Patreon. Добре, че клипа качам преди 2 години, значи. Добре, не разбирам. Ама... Коментарите са спряни. О, маля. После стигаш до първия етаж ли? И тя ако не ви къде са, ще кае от Петър, тя му да се направят на страшни, че на тези хубави нещастни жени им трябва един баламурник. Ти какво правиш, бе? На тая майка, кога? Не го гледа време да гледа детето си. Кога, бе? Кога? Не го гледа. Тиква му телефона и то става бавно развива и си акъла. Един баламурник, който да върне децата малумни, боси и голи, защото тя ги изиграла по машинки, по-рано, примерно, ще да кажат, ама мъжете пийте. Не бе, жените пият повече сега. Ама вие играете комар. Добре. Не съм сигурна, обаче мисля, че има жени, дето просто имат следователна бременност, нали? И после има и мъже, които просто искат да имат секс с жената, обаче не щат дете, не щат да правят нищо, не ги интересува жената, боли ли, какво има. Има такива мъже, има и мъже, наистина се читави, ама. Обаче то зависи от човека, не от пола. Защото ти не можеш да кажеш, че всички жени са гадни или зли. Защото наистина има жени, които са добри и са хубави майки. Няма кой да ти каже, копче, че ти си решил да си отглеждаш детето по един какъв си начин. Защото всеки човек си има различен начин за отглеждане. Например, има жени, дето са ги били като по-малки, обаче те не решават да си бият детето. Има и същото с мъже, само че има мъже, де са ги били и си мислят, че това е нормално и също си бият децата. Има мъже, де жената умира по прераждането и става някаква алкохолица. Има мъже, де не го правят това и не си изкарват гнева на детето. Има родители, дето си изкарват гнева на детето, защото нещо не им се е получило в живота. Има пък други родители, дето не могат да се отгледат децата като хората и трябва наистина да почнат да ги бият по някое време.
Обаче аз не мисля, че да биеш детето е хубаво, понеже това може да... Така не става. Да не е хубаво. Има и също родители, дето не се карат на детето си, не му се карат за оценки, нали... Има и друг тип родители, дето пък имат твърде високи очаквания. Детето да знае всичко, още като се е родило, има такива хора. Има такива, дето очакват детето да е перфектно, като пробва нещо за първи път. Не бе, те играят повече комар. Наркотици, те вземат повече наркотици. Те нещастни цветя, те всички царвули и олигофрени се превъзнасят да се направят на страшни джентълмени. Абе, Таранколо, нито цветя има, нито джентълмени сте. Да, има мъже и жени. Има добри хора, има и лоши хора. Има читави хора, има и нечитави хора. Има хора, които са се родили с някакви умствени проблеми. Има хора, които, например, се държат така. Има хора, дето са се родени нормално. Има хора, дето са се родени нормално и после поудяват от нещо. Например, в града, където съм аз, има, доколкото знам, има 3 жени. За една съм сигурна, че е някаква заболекарка, била е някаква заболекарка, дето нещо просто изтръхнало и поудяла. Даже веднъж беше спряла при мен. Аз съм паникьосвам, защото съм, нали, малка съм, и съм навънка сама. Отивам си към уроците по рисуване. И тя спира при мен и аз изчаквам да се махне, защото тя на някакво куче се беше разкръщяла от радост, от страх, да я знам. Си била обръснала главата нещо. После има някаква друга жена, дето просто си минава по светофарите и така. Има някакъв мъж, дето с хиляди свичери якита и някаква наничка ходи наляво надясно. Например, тия хора не са били родени така. Нали, сега съм сигурна за заболекарката, защото абсолютно всеки човек, който ми е казал за нея, винаги е заболекарка. И като цяло, има хора, дето просто прещакват и не сполудяват. И без значение от пола, това пак се случва. Не може да ми казваш, че ти си по-добър от жените. Те ти раждат детето, те ти внасят уюта в къщата, те също ти помагат. Не може да очакваш жени да ти чистят при положение, че очакваш те да работят. Не може да казваш на жената, че тя не може да наеме чистачка до дома, защото жената такова, тя те изслушва, тя те, нали, партньор, ти си оженен за нея. То защо и с мъжа не може жената да очаква мъжа да работи и да прави нещо друго. Обаче можеш да наемеш хора да правят това нещо, например чистачки. Ако имаш достатъчно доходи, за да го направиш това и имаш голяма къща, не може да очакваш жената да чисти, защото тя също работи. И, например, тя си плаща собствения маникюр, защото тя иска и го харесва да го има. И не може да очакваш тя да ти такова чисти туалетните с маникюра, който тя сама се е направила. Или пък да очакваш тя да те изслушва, да те съпътва, да я интересува. Не може да очакваш да прави всичко това, което един партньор се очаква да направи. И все пак да работи и да чисти. Това, че ти плащаш за нещо, не те прави по-голяма работа от нея. Ти не си някакъв вау. И сега ако изкарваш милиони, може да си позволите някаква хубава къща, да имате чистачки, жената да прави каквото си иска. Това може да си го позволите. Ама сега, като не изкарвате това, и двамата ще чистите. Мъжа няма да се оставя нещата и да чака жената да изчисти. И той трябва да помага в домакинството. Това, че домакиня, а не домакин, не значи нищо. И той ще бъде домакиня, когато трябва. Като жената е болна, ще чака тя да чисти. Това са едни паразити, които нарочно
ги правят такива и те карат ти да се чувстваш виновен, ако я попиташ: жено, с кой комшия искаш да го зачукаш? И тя да каже: ти кажеш, то с от първия етаж ли? И тя, ако не ви хареса, ще каже от петия, тя може да се нафъка и да се оплачи и ти го духаш. Което е факт, което така става. И всички путят се. Защо ще питаш жена си с кой иска да спи? Ако тя иска да спи с някакъв друг, значи ще не си вършиш работата като хората. Мълчат! Как каза Вежди Рашидов? Че излъга ли, бе? Излъга ли? Вежди Рашидов. Преди 15-20 години тя се сетила. Като му взема парите, тежката артилерия бизнес дама. Кола и купуваш. Бизнес дамата си не е се. Изказваш сам преди тя, ако мъжът ти легне на легло или пък умре. Сега ти какво ще правиш? Ще седиш, ще чакаш, ще търсиш нов съпруг ли? На 70 години ще се търси нов съпруг, защото тя трябва от някъде да изкарва доходи, понеже не е работила нито един ден в живота си, за да получи пенсия. Понеже мъжът си е казал, че тя не можело да работи, защото е жена и тя трябва да си гледа децата и да си прави всякакви други неща, да една жена ще прави. Моля се, хубаво е да си работи човек, да си има пари, да може да си прави някакъв, ако стане нещо. Не винаги всичко е цветя рози, нали? 50-60 хиляди лева, пак на твоя задник. Пак на твоя задник. Бизнес дама, затънала в къщи. Тя кога ще си гледа децата? Ако децата са пораснали и ходят на детска ясла, защо да ги държиш в къщи? Има всякакви неща. Няма значение кой ги гледа. Трябва да ходят на ясла, защото после по-трудно ще тръгнат на детска градина. Понеже... Мисля, че повторих понеже 100 пъти, но това няма значение. Значи детето трябва да ходи на ясла. Там то се учи на някакви неща, учи се как да се социализира, така. Нали, в моят случай беше така. Защото там, например, като ходих, ми беше много хубаво, беше ми приятно. Ходя, играя се с деца, спа, ям. Беше ми забавно, има играчки. Детската градина подобно беше. Има деца, има играчки, спиш, ядеш, ходиш навънка, бягаш там, купаеш в пясъчника. Беше ми приятно. Тя е трябва слугиня. Ама как слугиня? Слугинята все още има женски род в България. Тя е жена. Слугиня ще намери мъж с престилка. Хора, вие осъзнаете ли какво се случва? Мъже, вие осъзнаете ли какво се случва? Вие... Не мисля, че ти осъзнаваш, че това в момента хейтиш майката на твоите деца, ако имаш такива. Ако имаш дете, момиче, то как ще се почувства? Ще бъде ли радостно, че баща й хейти нейния пол? Не разбирам майката му сега. Затова той не трябва да има достъп до YouTube, затова трябва да го баннат. Жени, кой ще възема, бе? Лиленцето онъз вечерина се обади от Испания, каза тука, знаеш ли, че каза на мъже ти каза всичко им вземаш, каза тука. И е факт. Лиленцо, значи има дъщеря. Май. И в България ще стане. Къде са най-много обратните? Знаете ли, в Испания? Поради тази причина. Не, те са в Америка. Защото в Америка има гей паради, има всичко. Хората в Америка са по-open-minded. Имат и могат да приемат повече хора, нали? Защото там има тъмнокожи, има светлокожи, има оранжевокожи, жълтокожи, има всякакви. Има гейове, има лесбийки, има транс. Има абсолютно всичко там. Има косплеери, има хора, деца обличат по много странни начини, никой не ги хейти, никой не им казва копче. Има хора, дето просто са си там и се живеят. Да, има и хора, като тя кара, да знам какви, дето хейтят абсолютно всеки, ама това вече е персонален проблем. Как да го търпиш? И тя... Вие оглеждали ли са, булки в огледалата
на какви повяхнали марули приличате и на какви чували с картофи приличате, че имате претенции, бе. Че и пари ви дадат, аз не... Да, ето затова трябва жена се поддържа, за да не изглежда като чувал с картофи. Не може той... Значи той иска красива жена, обаче иска и тя да не се поддържа. Ами трябва да направя по някакъв начин някакво дело, да знам какво трябва да направя. Моля ти се. Ядосвам, обаче съм уморена. На кой ви дава пари? За какво ви ги дават, не знам. Готвиш ли му? Переш ли му? То е насилие. Не, това са задължения на една жена в семейството. Докато мъжът ти изкарва пари, ти ги натика от джуки, да ти ги натика в пирги, да ти ги натика всякакви глупости. Забележете, всяка вече дърта пастърма е татуирана. И млада. Пъти повече са татуирани от мъжете. Вижте ме, водещи. Даже... Не всички жени са татуирани. И не всички трябва. Сега той слага някакъв стереотипично гледка как жена трябва да изглежда. Има жени, които просто искат да имат татуировки. Има жени, дето например искат да носят грим. Има и жени, които искат мъжа им да ги гледа. Това няма нищо лошо с това. Все пак жените трябва да си въведат някакъв уют в дома и ако няма с какво да го направят, те имат нужда от някакви пари, защото мъжа може да няма абсолютно нищо в стаята си и тя да не го намира красиво или пък да не е приятно да седи в някаква празна кошина. Защото има много мърливи да мъже, да даже не чистят. И тя ще има нужда от пари да украси, ще има нужда от пари да се вземе материали, трябва да направи нещо, ако иска да прави DIY, някакви такива подобни глупости. Като цяло, мъжът трябва да преваридва за нея. Дори и тя да работи, все пак мъжът трябва да преваридва. Той трябва да прави най-много. Или пък поне трябва да се опитва. То не е задължително, ама трябва да се опита. Психиатърки, елитни психиатърки, хоп, тато стука. Психоложка, тя луда, бе. Тя луда. Ние ги уриваваме. За какво ги уривавате, бе? Кой ги е бил, бе? Как ще би? Значи тя всичко си е дал. Направил си на плашило, което да плаши истинските мъже. Са чуи кой да я прави, разбираш, като я погледнеш, аз не мога го бутна той. Що били импотентни мъжете? Амки да са. Освен от порното, той като те види, и ти си като изкуствено цвете, повяхнал. Да, ма има мъже, дето гледат пълно дори да има жена, което е зле. И не е хубаво. Има мъже, които си търсят много по-млади жени, само за да... Да, за какво си ги търсят тя млади жени? Ако ще им помогне млада жена да дадат мъж. Той не е някакво цвете за мирисане. Не е много красив. И със сигурност никой няма да иска някакъв дърт мъж, дето иска да си има някаква млада красива жена, но в същото време иска и да си гледа пълно и да си мастурбира. Това не е правилно сега. И после той ни говори, че жените били лоши. Как ми мига, моля ти са. Маруля някаква. Тук опъната... Значи, какъв ти е проблема с марулите? Сега аз не ги харесвам как са на вкуса, ма... Що не ги харесваш марулите как изглеждат? Моля ти са. Ще си обвяхнал себе от Спонж Боб, от Тему, не от Алиекспрес, от Тему. Тук опъната на другото място виси. Остаря е гордо, бе. Ви, бе, мъже, какво сте млъкнали кът? Затой ще ни мачкат. Затой ще ни мачкат. Те с цветя. Какво цвети, бе? Ма тя не мога да пържи две яйца, бе. Кога намира време тя? Сега аз мога да си опърша две яйца. Мога и даже да ги забърша. Ама... Защо трябва точно яйца да готви? Коя е с тях от огъня? Коя е с тях от яйцата? Кой има яйцефобия? Кой има огнофобия? Ти сигурно имаш фобия от това да си признаеш, че си гей, ама... И затова хейтиш на жените и на обратните и на всички хора на света, освен тебе и дъщеря, че нищо, че... Де я знам? Това е тая Лили.
Някаква Лили каза. И очаква да бъде някакъв много хубав баща. Ами не е хубав баща. Много е гаден, много е нагъл. Иска жената да е хубава. Иска жената да е цвете за мирисане, обаче никой не е перфектен сега. Освен аз знам, че съм перфектна. По-добре да си хване някакъв мъж и да признае, че е гей през цялото време, отколкото за такова. Да крие факта, че е хомосексуален и да се прави на хомофоб. От всички си подръжки я гледа детето. Те зато и децата са малумни. Тя нямала да кърми. Що че увиснат циците. И он е бук съгласен. Ако няма кое катино време, как ще я кърмиш? Ко ще правиш? Няма ражда. Те не раждат вече. Си развали тялото. Ми да. Има хора с такива страхове. То даже не е страх. То е такова. То е... Мисля, че го бърках. Знаеш коя е Амелия? Ей това! То си е проблем. Ето, то си е разстройство. То даже не е страх. Взимам го това. Добре. Сега ще има 100 часа да се чудя как да го сложа. Ето го. Телесното съвместно устройство. Да. Боже да смася. То даже не е някакво устни, да не е страх. Ето. Състояние, при което човек прекарва много време в притеснения за недостатъци. Ето, има го. Също и ето, има такъв страх от хората да не остаряват. То и аз не ще да остарявам. Така че може и аз да го имам. Защото не на всеки му е приятно да са мои така ръцете. Нали, не винаги са така, ама все пак. Не на всеки му е приятно да бъде дядо. Така че той не може да казва нещо. Това си е нормално. Има хора, дето ги е страх. Има хора, дето имат и това разстройство за тях. За телесното нещо разстройство. Бойдос мафията много хора го имат, така че... То както... Сякаш да кажеш, че аутизма не съществува. И че хората са глезени. Имало го е. И преди го е имало. Просто не се е показвало, защото хората ще го джужват. Бремени ходят при Емилова. От идиота нагоре. Не, те цветя. Ке цветя, бе. То той тръни, бе. То той бъзи и куприва, бе. Я се осъзнайте малко. Разпространяйте го този видео, да чуят всички. Те сте нещастните и малтретираните. Коя е малтретирана? Малтретирана. Дай пари. Чуки искам, цици искам, Нанко искам. И ти дай. Той изглежда като абюзър. Защото просто го погледни колко напрегнат изглежда за клип. Ще накрайка, той ме пита, що съм била с Соня. Че как да те пита? Ти си му съсипала живота. Той те пита, що не си поглеждаш детето? Твоето дете ти го роди. Що го роди? Защото мъжа го е искал. Има хора, дето просто не могат да кажат не и правят неща на сила. И просто не ги искат. Също и има мъже, които не искат жена да бъде с някой друг преди тях. Тя как жената да събира опит за мъже, ако не е имала бивш. Това не прави лойка. Тоест, всяка жената да бъде ябясна на мъжа, че е бил с някой,
преди нея. Има хора, просто искат да експериментират. Ще спи с момиче, ще спи с мъж, ще спи с тън, ще спи с не знам си какъв. Експериментира се човека. Гледа какво му харесва. На теб трябва да ти харесва всичко на този човек, дето че си с. Трябва да искаш да му харесваш персоналичето, как изглежда, защото това също може да тези как се държиш към него. Ако не ти харесва как изглежда, може изобщо да не сте заедно и да не се получи правилно. Има други хора, дето пък изобщо, какво ще мислят хората за мен, кога се разделя с еди кой си. Хората не могат да ти кажат, копче, ако не ти харесва този мъж или жена, разделяш се, няма да седиш с него или нея. Той какво да направи? Бас си идиотче! Изхвърлиха Вежди Рашидов, че казал истината! Всички ти! До един! Цветя били! Имаш ли цветя по-рано? Сега само бъзи и куприя. И тръни! Магарешки будили! Я се огледай! Ти ви пък първо е, жените! Кюфлеци! Чай, че прикалих. Нямало мъже! Ко да та прави? Прикали за мъжете, ама не е прикалил за жените. Разбирам. Ти си катвълк! Трябва да бяга с тистък! Не разбирам, просто са бяна умна, защото искам така. Искам просто да са бяна умна, защото искам да съм умна. Така че не ме чувствайте, нищо не разбирам. Само знам, че той хейти жените, обаче хейти мъжете по-малко и се изпуснал. Изпуснал. Ката види! С тези чуки! Изкуственячки! Другите пък турби! Извадили си турба с тия такви сдирници! Защото било, тя трябвало да прилича на себе си! Мързи го да си мръдни задника! Ай, сектир! Цветя ви ли? Разпространяйте го този видео! Чао! Хубаво ще го разпространя, само че с моите критики към него. Защото изобщо не ми харесва тя 11 минути. Той, това от което аз разбрах, и този клип слушах много внимателно. Той не иска жените да се харесват себе си. Иска жените да бъдат натурални. Ама ме свалите. Жените да бъдат натурални. Жените да нямат никакви страхове или пък боли да смърфят и тем подобни. Защото аз, например, самата аз имам страх да стана възрастна, нещо да стана възрастна, искам да съм си дете завинаги. И той обижда всички жени поред, коя каква била, коя какво решила да прави с живота си. Тя сама се решава какво ще прави с живота си. Не може ти да казваш, че жена трябва да прави еди какво си. Той изглежда като типа, кой ще се пребие жената, само защото той е казал нещо, той да не харесва. Това го казах вече. Не ми харесва неговия начин на мислене. Аз лично много не харесвам LGBTQ-та, дето са някакво като ти защо не си това, ти защо не си това, ти защо не пробваш това, защо не пробваш това. Или защо не си следваш защото това е България, не мога да го направя. Мога да искам да косплейвам, като някой. Само да ви покажа кой е това опа. Само да ви покажа като кой искам да го косплейвам. Ама отде пари? Ако не направя пари от този клип, няма да извадя косплей на Санс. Или пък е тайгачка. Ако наистина успея да направя някакви абонати и да мога да си направя пари тук, ще си купя тайгачка в чест на канала. Защото имам нужда. Нали, нямам нужда, обаче искам. Или пък или пък някакво е такова, нали, това не на кръса, ама да, че, това например, това ми харесва. Искам това. Ама нема мъни!
Нема мани. И то е България. Например, това едва ли е в България. Ето, има много косплеи в чужбина, но в България ги няма. В България ги няма, защото не е разпространено. И хората не го съпътват. Аз мога да искам да бъда облечена с и такова, обаче не става, защото е България. Хората ще ме джъжват. Ще ме гледат. Аз не ще хората ме гледат. Аз искам колкото се може по-малко хора да ме гледат. Нали, освен ако не е в интернет. Аз в интернет нямам проблем. Да ме гледат, да ме се радват, да ме се смеят, да ме хейтят, ама сега нещо такова в реалния живот, защото аз не искам хората да ме гледат. Аз не мога да излезна и да съм като сега това ще ме джъжне и сега това ще ме гледа. Не ми харесва. Мене ще той иска хората да си бъдат натурални. Аз ако почна да бъда натурална, те хората няма да харесат изобщо, защото натуралното означава да не се къпиш. Натурална миризма. Това значи да не се къпиш. Никой няма да иска некъпан човек, нали? Той сякаш да ходиш с едно и също бельо 7 дни поред. Сега това вече е крайност, ама... Килблейката да му разпространя клипа. Ще му го разпространя ето кръчка малко. Жената трябва да бъде глезена, трябва да бъде обичана, трябва да бъде подкрепена. Хората различно приемат как ще прераснат. Аз не ще да прераствам. Аз не ще да имам бръчки. Или пак бяла коса. Нали? Нещо да го имам. Той ако иска. И по-малко еди какво си от неговата коса. Аз не видях коса. Сега не съм сигурна точните му думи, обаче за каква коса ставаше въпрос. Аз не видях. И той наистина съдържа сякаш той хейти жените и хейти хомосексуалните само защото той е хомосексуален. Защото той не се държи като обикновен човек. Ако се е развеял с жена си и затова хейти жени, хейти ги, ама не онлайн. Или ги хейти в някакъв сайт за дядовци. В Reddit може, ако има такава група, такова, някаква група сексисти, да я знам. На мен изобщо не ме харесва, защото как той ще коментира жени. Защо ще ги коментира? Той кога е бил жена? Той кога е трябвало да къме? Сега, например, аз съм по-склонна да гледам някакви глупости, нали? Склонна съм да гледам всичко друго, обаче е Килблейка. Защото неговия контент е само хейтене на жени. Той няма да е контент, който е по-хубав. Аз бих предпочела хейтене на моят фендом, ама не може да ми хейтиш и това си е хубаво. И Sensei YPG. Него хейтило, то негото не е инфлуенсване, ами е живо хейтене на рисунки. Ще хейти това, ще хейти онова. Как това дете рисувало, Те при него са деца, дете си пращат рисунките. То вече може да го хейтиш него, защото той хейти деца. Деца, които не разберат от рисуване. И все пак, Килблейка е решил да хейти жените или обратните, вместо някой, който хейти деца. Защо го хейтиш? Това дете просто иска да се види в клип. То не иска да бъде хейтено. Ма както и да е. Това ще бъде за днешния видеоклип. Надявам се да ви е харесва. Няма да има обработка. Местата, в които съм спряла звука и съм говорила нещо, да говоря с батко ми. Защото отказва да говоря в клип. И да. Това ще е пъснете работа на абонирайте за канала.
Аз не казвам, че не може вие да си искате жената по някакъв начин, обаче не го изразявайте на публично място, да го от Tinder, защото Tinder е точно заради това. Да си напишеш какъв вид жени искаш, или мъже, или каквото и да е там, и такъв вид да ти излизат. То не е за нещо друго. Надявам се да ви е харесало отново, пъснете лайк, абонирайте за канала. Бай-бай и до скоро!